Здравейте, приятели! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Днес ще разговарям с философа и медийния експерт Георги Лозанов. С него ще говорим, ще продължа една тема, която струва ми се е важна. Най-общо казано, това е темата за андърграунда на прехода или бекграунда на прехода. Подземния свят, невидимия, сенчестия, престъпния, криминалния свят, хората с прякорите. И очакването, което напоследък сякаш се заражда в нашето общество към това, че именно от средите на хората с прякорите ще се появи новия спасител, този, който с информацията, с която разполага, с връзките, с които разполага, ще разтърси до основи политическия ни естаблишмент, ще го обърне с хастара навън или с главата надолу, с краката нагоре и ще помогне най-накрая да се оправим и ние, най-сетне да свърши прехода. Тази сутрин в ефира на BTV аз сравних това, направих опит за метафора с търсенето на българския Робин Худ. Този, който взема от богатите и дава на бедните, който наказва лошите. А за съжаление в нашия политически разказ сякаш богатите много често са определени като лоши, биват нарочени за лоши или наистина са просто лошите актьори на спектакъла политическия, който гледаме вече 30 и няколко години. Но един мой приятел, а и чест събеседник в Контракоментар, Пешо Стачката, той ми каза, бъркаше се не. Българите не търсиме Робин Худ, а търсиме поредния дядо Иван, който да дойде ни и да ни оправи. Български дядо Иван, руски дядо Иван, румънски дядо Иван. В ролята на румънския дядо Иван е жена. Някой прокурор, примерно. Моника Маковей, Лора Кьовеши и така нататък. Руският дядо Иван, ясно. Той напоследък не е толкова могъщ като осанка. Доста така нисичък е на ръст. Почти уредяла коса, но пък се снима как язди кон гол до кръста. Руският дядо Иван. В ролята на българския дядо Иван често влизат герои с колоритни прякори. Тези дни покрай погребението на трактора, като говорим за прякори, аз разбрах, че България е загубила светило в науката, светило в обществения живот, светило в бизнеса, светило в националната сигурност, въобще е светило, много ярко небесно тяло. Сега разбираме от новините тези дни, вчера, днес, че друго светило се връща, в което също се инвестира поредната доза обществено доверие в андърграунда, че ето го, това е Робин Худа. И онази реплика я помните. Не съм сигурен към кого беше насочена, дали визираше той себе си или Гешев, но беше спомената прословутата фраза, че по-добре покаял се грешник, отколкото светец. Е, един такъв покаял се грешник се върна. Беше закупчан, сложен в предварителния арест за 72 часа или нещо от рода, но сега отново има доза обществено очакване, доверие, да, подплатено с доверие, в това, че това е поредният окичен с колоритен прякор, знаете прякор на господин Бошков, на Васил Бошков, черепа, който ще ни оправи, понеже той знае много мръсотии за този, за онзи, за прокурори, за съдии, за премиери, за политици. Нали, Влади Горанов изгоря покрай него. Нищо, че този наш български дядо Иван или Робин Худ беше първият, ако не ме лъже паметта, санкциониран от американците по закона Магницки. Тоест, те предпочитат той да седи далеч от тяхната територия, а и вероятно от тяхната финансова система. Но пък ние очакваме разтърсващи обществото ни, политиката ни, правосъдието ни разкрития, които той евентуално би могъл да направи. Той бил математик, изчислявал всеки свой ход. Вероятно е така. Човек да поддържа голяма хазартна империя. Хазарта е общо взето математика. Лотариите, билетите, лотарините, тотото, какъвто и да е бранш от картите, са математика. Но дали само защото някой умее добре да борави със сложни числа, това е достатъчно да инвестираме в него поредната порция доверие и очакване, или той просто е един от поредните хора с колоритни прякори от прехода и ние, очаквайки нещо да се промени, да се случи, го определяме като нашия роден български Робин Худ, който и да е той, не говоря вече конкретно за никого, или просто поредния дядо Иван, който трябва да дойде и да ни спаси, да ни оправи,
да ни подреди къщичката, каквото и да било друго. Това са уводните ми думи, не искам да говоря преклено дълго, тъй като ценя вашето време, ценя времето и на своите събеседници. Бъдете активни на канала, споделяйте видеото, пишете коментари, абонирайте се за канала, поканете свои приятели да гледат този или всеки друг епизод, който смятате, че ще им бъде интересен. И разбира се, вашата подкрепа е изключително важна. Този проект не изчезва благодарение на вашата подкрепа, за разлика от други информационни канали и програми и предавания. И аз съм ви благодарен за тази подкрепа, разбира се, през Patreon, през PayPal, през YouTube, членство в канала, Revolut или SuperChat и SuperThanks. SuperChat е активна, когато гледате на живо, SuperThanks опцията е активна, когато гледате епизодите на запис. Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама, както е място за рекламата на културния център G8, място за художествено европейско кино. Вижте техния рекламен спот и веднага след това започваме разговора с Георги Лозанов. Това бяха G8, ето го и събеседника ни, моя и ваш гост тази вечер, доцент Лозанов. Здравей, добър вечер. Всъщност, добър ден все още. Добър вечер. Благодаря за това, че прие поканата за този раз. Да? Казвам, благодаря за добър това, ден. Че прие... Да. Да, добър ден, да. Докато синхронизираме потоците, видео и аудио потоците. На границата. Добър ден вечер, да. Ще... Да, на границата сме... Всъщност сме в, почти в зоната на здрача и по тази причина ще говорим именно за теми, които естествено са свързани с сенчестата страна на живота. Не тази, която е огряна от слънце, осветена, а по тази причина и видима. Онази, която не виждаме много често, за нея говорим, по, така, догадки имаме, предположения правим, обосновани предположения. Чуводните ми думи, съгласен ли си или преклено така, обобщавам и генерализирам въпроса с очакванията на обществените очаквания и нагласи? Малко прекалено оптимистични ми се виждат тези очаквания от хора, които, както сам каза, се покаиват и ние разчитаме на тези покаяли се грешници. Това е какво да кажа, твърде... Твърде племенно ли, да кажа. Не прилича на модерна държава. Нормално е модерната държава изкуплението за греховете, за поведения, които излизат извън закона, да не се оставят на покаянието и на стихиите на обществените нагласи, а да се преследват и санкционират от съда. Тези хора преди всичко са хора в зоната на съдебната справедливост. И опита да ги извадим оттам и да ги ползваме за друго, така да се каже, за да реформираме обществото си, за да може по някакъв начин да решим собствените си проблеми, като по този начин ги унивиним, само за да отлучава проблем. Аз мисля, че всяко очакване по отношение на тях, Бог да го прости по отношение на Алексей Петров, а сега и на Васил Бошков, който се завръща, е доста безнадежна ситуация. Ако трябва хората, които са нарушили закона, те самите
така да се каже, да създадат, да дадат основа на българската справедливост. Защото ето Васил Божков, той има обвинения като срещу представителите на българския политически елит. Но тези обвинения включват това, че той самия признава, че е действал незаконно. Да. Както се... Гватемала не съществува, както казваше Маркес, знам го, бях там. Значи, те са извършвали престъпно дело, знам го, защото аз го извършил заедно с тях. Да. От тая точка, от тая точка няма как да тръгнем по пътя на справедливостта и по пътя на каквато и да е така изход от тересавището на прехода, в което вече толкова години, за съжаление, пребиваваме. Какво се състои този преход и което обяснява и тези хора? Тяхната роля. Прехода е хибридна. Прехода е хибрид. Хибридна ситуация, в която се смесиха пазарна икономика и силова намеса в тази пазарна икономика и същевременно с участието в този процес на държавата и на политиците. Българският бизнес, което няма как да не се отнася и към Алексей Петров, и към Васил Божков, смеси фактически започващата да се създава пазарна икономика с непазарни, най-меко казани, силови намеси в нея. И това е тенденция, която продължава 30 години. Най-напред тя създаде тъй наречените мутри, този параикономически елит, който ползва едновременно двата инструмента. На пазарната икономика, която най-после се появи в България след годините на тоталитаризъм, и същевременно на андърграунда, на криминалното разпределение на блага. Те са изключителни играчи в сферата на тази хибридна ситуация. Тези играчи не им е лесно. Те един поди други избиват. Как и защо ги избиват е дълъг разговор, който се води в българското общество. Има много и журналисти, и анализатори, които се занимават с това. Но общото впечатление е, че този бизнес в началото, хибриден бизнес, тръгва с покровителството на Държавна сигурност, чието сътрудници след 1989 година и след нейното формално закриване, я приватизират. Част от тях, разбира се, на принципа на масонската ложа за взаимопомощ, а някои от тях стават и масоните приери буквално, и започват да карват свои хора в бизнеса и в политиката. Които обаче продължават да се отчитат пред тях. Защото те са дали началният тласък, началният. И тези, които влизат в тая роля, постепенно, това е обща тенденция, тя е психологически обоснована, се започват да се еманципират, да смятат, че те са по-важни от собствените си покровители, които са ги вкарали в тази игра. И те си късат опашката. Да. И тези да късат, да. Да, да. Покровители, да, тези покровители ги избиват. Тези, така да се каже, там няма мърдане. Щом си се вързал с това, като имаме предвид, че Държавна сигурност е в своите генеалогични връзки с КГБ и там започва една сериозна така сериозно отмъщение, ако ти се опитваш да излезеш извън
канала, в който са те, по който са те пуснали. И според мен това доведе до цялата тази поредица знакови убийства, последната от които е Алексей Петров, за на хора, които са, ако мога да кажа така, хибридно зависими, но са решили да чете вече достатъчно много власт, за да могат да излязат извън тази зависимост и те самите да решават, да правят бизнес, да правят политика, без отчетност към ложата. А ако останем още малко на прехода, каква е твоята оценка? Имаш ли усещането, че през тези години на прехода сваляме като общество, като някакъв общ организъм от хора, от граждани, сваляме летвата на търпимостта, на чувствителността, на емпатията, дори ако щеш, на така, обществените нрави и морал, ако доколкото можем да говорим за някаква колективна категория морал. Сваляме ли летвата през тези години? Да, това не мога да преценя, но имаше един голям опит прехода да свърши. Това бяха протестите 2020. Прехода може да свърши само чрез съдебна реформа, т.е. справедливостта и в разпределението на обществените блага най-после да става според закона и да има инструменти това да се наложи и така да постепенно да изчезнат хибридните играчи. А не да чакаме сами да се самоизбиват. И имаше такава офанзива, за съжаление се оказа воден от хора, които нямаха достатъчен потенциал в много отношения да я осъществят. Тръгнах от тогава, имаше, на мен ми се стои, че обществото от дълго време, даже ми върна усещанията за първите сини митинги. Ето сега, най-после ще влезем в нов етап на демокрацията, която тя ще се очистила от тази хибридност на прехода. Но общо взето работата не стана така и самото убийство на Алексей Петров беше много силно напомнене, че прехода в неговата хибридност продължава. И сега завръщането на Васил Бошков още веднъж ни напомня за същото. А понеже, нека да кажем малко по-общо нещата, макар че аз често му обвинявам, че прекалено много надценявам тази посока, но тъй като тази мафиотски, тези underground структури минават през държавна сигурност и оттам през КГБ, фактически това са форми на зависимост от Кремъл. И ние, ако трябва да проследим червена линия на всичко това, всъщност това е линията между освобождаването на нашето общество от зависимостите от Кремъл и най-после превръщането на България в западна държава и много голямата съпротива, която оказва Кремъл и неговите адепти, включително и в България, на този процес. И това да излезем от прехода и да престанем да бъдем хибридно общество, значи да се принем за западна държава и обратното. За да може да стоим под кремълска зависимост, трябва да продължаваме да смесваме публичната сфера с underground. Да, точно това исках да те попитам. Аз за себе си мога някакси да го обясня и свържа с този сюжет. Нали? Икономическият аспект на прехода, така захранен, задвижен и захранен и захранван до днес, дори ако щеш, от тази линия на зависимост и обвързаности, която идва от държавна сигурност, а оттам и нали, руския поглед върху нещата през КГБ. Но, примерно, за връщането на Бошков в България,
Има и такива хипотези. Аз се опитвам да излезе извън, нали, моя интернет балон, моя Facebook балон. Но има такива хипотези, които са валидни, че нещата, които той би могъл да каже, предполагаемо за нивото, на което той самия, нали, както и ти започна в началото, подчерта това, признава, че е бил намесен в, замесен в корупционни схеми и така нататък. Нали. Това е най-високото ниво в държавата. Финансовия министър. Нищо, че Борисов се кръсти и кълне, нали, че Влади Горанов не му е дал нищо, не му е носил на него. Нали. Това е отделен сюжет. Кой лъже, кой маже и кой казва истината. Това е работа, това е работа на разследващите. Точно така. Но през тази дестабилизация в момента, която би могъл да предизвика човек с толкова, нали, информация, не искам да кажа знание, защото моето разбиране за знание е друго, нали, термина знание за мен е друго, толкова информиран за андерграунда, като господин Божков, именно заради, ако щеш, дори това, което той самия казва, че е участвал в него. Потенциално тази дестабилизация, това е един от сюжетите, свързващи Русия, руския интерес. Защото ясно е, че руският интерес е България да не седи добре в ЕС и НАТО. Ясно е. Най-малкото през призмата на войната на Русия срещу Украина. Твоя поглед какъв е за руската следа при подобни сценарии и очаквания, с които обществото се натоварва? Аз също съм страничен наблюдател от трети балкон, от там, какво се види. Има очакване, че тази дестабилизация, за която ти говориш, фактически ще засегне и на която Плошко се завръща, за да помогне на тази дестабилизация, ще засегне правителството в момента на Денков и Гавриел и ще ни върне към служебните правителства, а на следващите избори ще се търси начин през Възраждане и евентуална партия на настоящия президент, въобще да дойде пропутинова гарнитура на власт. И сега въпросът е Божков дали ще извърши това. Помня, че той беше от първите, които започнаха да се занимават със строителство по освоявайки европейски фондове. Тоест, да видим дали пък Божков няма да се окаже евроатлантик. Сега ще се разбере. Защото... Да, аз замислих се, не съм го чувал да се произнася по те. Да. Важно е какво казваш и какво знаеш както, и какво, за какво свидетелстваш. Но заедно с това, когато не го правиш съда, а го правиш извън съда на политически терен, и когато си човек са къла си, и то с добре ползвана къл, какъвто е този на Божков и каквато слава той има. Да. То ти няма как да не съобразяваш ефектите от своите изявления. И значи сега ще видим дали Божков идва тук, за да играе в отбора на президента, Възраждане и Путин. Или нещо друго. А дали ще може, ако се... Отделно си е съда. Той сега е арестуван, той трябва да бъде разследван за престъпления, които е извършил. Това, че признава някой от тях, е смягчаващо вината обстоятелство, както знаем. И така нататък. Това е една процедура, която трябва да бъде. Това е втори въпрос. Доколко съда и нашата правосъдна система ще може да преглътне залъкът Божко. Но това са два различни сюжета. Правосъдната система и залъкът Божков и евроатлантикът Божков, ако той е такъв. Ако се изяви като такъв, да. Или каквото е друго, ако не е евроатлантик, да. Тъй като или е от хибридната армия на Путин. Да. Може така да е. Сега ще видим. Тя не е случайно хибридната война, се нарича хибридна, защото там тя е фактически послания, пропаганда плюс корупция. Ако те отклоня за момент от... той и Гешев има прякор. Каскета. От разговора за по-значимите имена с прякори. Тук да кажем скоби, че Божков е по това отношение по-различен случай по две линии. Първо за прякора.
Този прякор, доколкото е известно, черепа, той има още от гимназията и е свързан освен с някакви характерност на физиономията и с това, че е умна глава. Да, да. Така му е бил. Искам да кажа, той не е от тези мутренски преходи, той го е получил преди да влезе в този период. Но от Руснай той самия се заиграва. Той никога не излезе с сътрудник на Държавна сигурност, макар че тези хора и са сътрудници или служители на Държавна сигурност, още по правило. Да, да, да. Тези босове. Той самия, така, не знам дали кокетничи е точната дума, но използва този свой псевдоним, да го кажем. Не един или два кадъра има с него с фанелка с череп. Партията, която основа Българското лято през 20-та година, освен лъв, имаше и едно лого, бяха разлепили и София стикери с череп, ако си спомнеш. Така че аз мисля, че самия той приема този, това свое прозвище, да го кажем така, в обществения дискурс. Но ако те отклоня малко от този разказ, понеже говорихме за това какъв би се проявил той, ако съда му позволи да има активна политическа изява или дейности. Гешев, ти можа ли да го определиш така чисто философски, дори ако щеш, като какъв политик се очертава да бъде той? Той каза няколко думи за себе си, християн, национал, социалист и не си спомням още какво, но не ми прозвуча на мен доста така сериозно, достатъчно сериозно това. Сегашният Гешев в ролята си на бивш главен прокурор и бъдещ политик евентуално, ти как би го определил по политическата скала, компас? Той не е никакъв политик и никой няма да стане политик. Пътя, който до тук мина, не позволява да бъде нищо повече от уволнен главен прокурор. Бивш главен прокурор. Мисля, че това е неговата участ. Защото не можеш да се събудиш в един момент и да кажеш и да почнеш да говориш срещу себе си, като че си страничен наблюдател на собствената си личност и действие. Да. Това е изключително неорганичен публичен образ. И колкото и да му слага каскет, той се разпада този образ. Няма как да се това нещо да се удържа. Аз не мога да си го представя. Сега в България има много абсурди в политиката и така нататък, но все пак избирателя иска да знае кой е насреща. Ти не случайно ме питаш, така да се каже, с доза почуда. Кой е Гешев? Айде де, кой е Гешев? Така е, да, абсолютно съм съгласен. Политически смисъл. На нещо ще трябва да се основава. Да се основава това. Има ред персонални харизми, убеждения, биографии, от които трябва да построиш този политически образ. При него всичко това е, така да се каже, изгорено от късо съединение, което се случи, когато той изведнъж започна да се бори със себе си. И спря да бъде главен прокурор. Нали? Това беше резултата от късо това. Друг въпрос, че той като главен прокурор правеше политика. Да. По-скоро тогава беше политика, от типа, да кажем, на какъвто политик е Делян Пеевски. Добре. Връщаме се към основния така сюжет на разговора, който ми се иска да следваме. Съгласен си, че има такова свръхочакване към покойния вече Алексей Петров. Той е постфактум или постмортем, може би. Изведнъж всички разбрахме колко е ценен, обществено полезен бил той с своята научна, академична, преподавателска, експертна, анализаторска и каква ли не дейност, плюс, разбира се, неговия бизнес. Това си бяха някакви очаквания. Дори се появи едно очакване в обществото, не знам доколко беше мейнстрим очакване, че той може да се върне в ДАНС. Струва ми се и към все пак от вчера до днес, откакто пусна или онзи ден, откакто пусна анонса, че се прибира, в България Васил Божков имаше няколко десетки хиляди палци нагоре в профила му във Фейсбук. Лайкове. Понеже има няколко опции за реакция, нали? От неодобрение през смях, подигравка до лайк-одобрение. Аз съда, че тези 20 или 30 хиляди лайка, те са
по-скоро положителна емоция от това, че той казва, аз се връщам и пуска парчето On the Road Again, нали, прословутото парче. 50, около 50 000 души гласуваха за неговата партия. Тоест има някакво очакване. Това очакване ми се иска да го коментираш, което подобни личности, както днес моя събеседник в студиото ги нарече, мисля, одиозна личност, подобни одиозни личности да генерират такива положителни очаквания, за мен това е симптом някакъв обществен. Какъв симптом е? Ами, това е голяма прохлада на българското общество. Още от началото на прехода митологизацията на андърграунд играчите. Това е, да кажем, така се ражда мафията в Съединените щати. Не, тя дори в Италия така се ражда, като някаква организация написана за подкрепа, нали? Семейството, местното там, нали, общност местна и така нататък, доколкото аз знам историята на... Аз специално казвам за Съединените щати, за Кръсника, за Марио Пузо, по тази линия, защото от силно разочаровани хора, които вече не виждат никакъв шанс в публичните елити и започват да митологизират всяка битка с тях. Всеки, който е срещу тях. И това са много, много голям срив води цялостно, защото това проваля общият, бих казал, морално-естетически климат на обществото. От митологизацията на мутрите се стигна до челгизация на обществото и политиката на базата на техния предпочитан лайфстайл. Затова, че мутрите започнаха да се приемат като герой и хората да им подражават. На базата на това се стигна до този края морален релативизъм, че може всичко. И може по телевизията да излизат и да дават да четат морал бившите сътрудници и служители на държавна сигурност. Започваш да живееш тогава в едно общество, в което всичко е възможно и всичко е позволено. И това е много важно, митологизацията да спре. Защото нещо да кажа, което е валидно до голяма степен за героите, за които говорим, особено за Алексей Петров. Тази връзка държавна сигурност, спортните школи и силовите групировки. Изведнъж спортистите в началото на преходи, то силовите спортисти, не само силовите, Бошков, Алексей Петров, фундацията по карате, така нататък. Изведнъж спортистите станаха модели на обществено подражание. Рол модел, както е този чуждия термин. Пък те изтъкват един тип качества, които сами по себе си вероятно са ценни. Физическа сила, преследване на победата на всяка цена, мачизъм, способност да разпускаш... Загадъчност, ако си припомним, да разпускаш в луксозни курорти, да. Да, широко да се веселиш и така. И това е обратният модел на този, който би имал би дал някакъв шанс на българското общество да просперира. А това е в ключовите позиции да застават образовани, възпитани и морални хора. Е, изпреварваш въпроса ми, какъв е лека? Лечението какво е също? Тихи, нормални, които говорят кротко, имат какво да кажат, знаят какво да кажат. И в морални смисъл на безкомпромисни, които не можеш да ги оплашиш или съблазниш. Което е съществената от двата основни инструмента на битката с злото. Да не му се поддаваш на съблазните и на
заплахите. Тези хора някакси са подменени, липсват в нашето общество. Аз и не знам вече дали могат да бъдат намерени. Ние напоследък чакаме да ги внесем отвън. Но не да внесем отвън разкаяли се грешници, а да внесем хора, които не са правили грехове. По друг начин са живяли. Писали са книги, правили са честен бизнес и там каквото е. И така са се реализирали, и така са се доказали. Защото така се прави нормално западна държава, в която капиталите имат морал. Ти говориш за началото за сенчести капитали. Това значи капитали без морал. Тоест, те не носят в себе си моралните ценности на своето натрупване. Това, че ти си по-добър, по-умен, по-работлив и така нататък, като характеристика, морална характеристика на капитал. Големи морални капитали, за съжаление, в България много трудно, така да кажа, се трупват. И това е една от големите причини, поради които демокрацията, защото нашата демокрация е капиталистическа демокрация. Капитализма. И така. Това е частната собственост и на създаването на капитали. Обаче въпросът е какъв е морала на капиталите, защото то оттам нататък се отразява на начина, по който те се реализират. И когато капитала е сенчест, нищо хубаво не може да очаква, където и да го вкараш. Особено пък в медиите. Но не само. Където и да вкараш с капитал, с който да постигнеш значими на точка на ценностите на едно демократично общество резултати. Добре, тук в този разговор за нашата демокрация, основана на свободната пазарна икономика, защото аз бих ги поставил в една синонимна група пазарната икономика и капитала. И демокрацията. И демокрацията, да, точно така. Та в тези наши условия ти го върна, нали, този процес на усилието за слагане на край на прехода до 20-та година, но аз нескромно ще се опитам да дръпна чергата до 2013-та година, но без значение, без да противопоставяме двете вълни, нали, лятната вълна от 13-та и лятната вълна от 20-та година, за мен те бяха горе-долу с една и съща оценъчна стойност, нали, на насоченост на недоволството на големите групи хора, които излизаха да протестират. Но президента има специфична роля. Той в момента сякаш, може би по силата на това, че има най-много физически гласове зад него, там милиони, колко, нали, или колко бяха, не си спомням, избирателите му, най-много от всички партии, нали, дори тези, които управляват сумарно, мисля, че имат по-малко гласове от него. Той наистина се изявява като говорител на една специфична политическа доктрина или разбиране в България, която аз далеч не бих е поставил в групата на или в категорията на пропазарната, прокапиталистическата политическа доктрина или възгледи, а обратното, доста ми лъхат на едни остатъчни такива привкуси от социализма и поведението на Радев, и поведението на тези, които са му подгласници, нали, БСП, Възраждане и прочее. Тоест, обществото ни, сигурен си, че има ясен ориентир именно по тази координатна система, която ти рисуваш в момента, описваш в момента. Нали, демокрация, капитализъм, свободна пазарна икономика, частна собственост, успех базиран на способности, умения и знание. Мисля, че малко се разминаваме в не аз и ти, а този наш общ разговор в момента с реалността. Или бъркам? Не, хич не бъркаш, за съжаление. Просто хибридната война, която се води която Кремъл води по цялата територия на евроатлантическия свят, в България даде големи поражения. И аз виждам, че хората, които българското общество, което след 89-та година веднага беше абсолютно убедено, че единственият път, единственото щастие и единствената историческа логика
е да отиде България да се интегрира, както все пак успяхме в два големи алианса, да се интегрира в евроатлантическия свят, този на свободата и благоденствието. И най-после да излезе от съветския бутуш на диктатурата и нищетата. Нямаше никакво съмнение в това. И постепенно, както започна хибридната война, а тя преди всичко започна през новия век, и чрез нея техните българи, чрез тя се води, разбира се, чрез български гласове в политиката и медиите, ти ги избори в политиката, започнаха силно да променят тази нагласа. И знае, тъжно констатирам, че понеже аз съм живял и преди 89-та година, за разлика от теб, имам спомени. Да, имам спомени. Моята младост на това. Да, да. Тогава нямаше нормален човек, който да мисли, че Съветския съюз е някаква перспектива за когото и да било и че може да бъде подкрепен. Това беше принуда идеологическа, но всички знаеха, че свободата, там, където живота добива смисъл и се свързва с ценности, това е западния свят, от който ние бяхме отделени с желязна завеса. С клён, да. Клён и оръжие огнестрелно. Тогава българското общество беше много по-демократично в своето мислене, отколкото сега. Това констатирам с голяма тъга и тревожност. Българското общество на 80-те години на 20-ти век беше от много повече хората бяха демократи, отколкото демократите са сега в кое това 20-те години на 21-ти век. След падането на комунизма. Сега тук ние може да говорим, разбира се, това има обективни причини, общото разочарование от елитите, които не си свършиха работата. Нека не забравяме, че аз обичам това да го повтарям, че демокрацията само етимологично е свързана с народ. А всъщност тя е проект на елитите и то труден проект, който изисква много висока компетентност и морал на тези елити, за да могат да го реализират. Нашите елити в това отношение, включваме нас двамата с теб, не се справихме. Ние най-много да констатираме, както сега, че да се справяме, но някак си не стана. В това отношение голям дълг имат те наречите десни политици в България, макар че в България тясното и лявото имат друго значение и са много важни разделения, защото това, те са свързани с това, доколко имаше реставрационни нагласи към старата съветско и сега руско влияние или обратното, искаш България да се развива като западна държава. Десните хора, десната политика, с изключение на един кратък период по времето на Иван Костов и Петър Стоян, да кажем, хайде така, когато България яко пое на запад. След това, общо взето, започна едно хрън-мрън, и не могат въобще да придобият властови ресурс. А освен това върви и тая мантра, като че това да се стремиш към власт е някакъв порок. Значи той иска власт много. Но властта е, ако ти си порядъчен човек, властта е много важен инструмент. Трябва да държиш в ръцете си, за да можеш да създадеш общество по своя образ и подобие, а не в някаква зависимост и подобие на днешното руско общество, където се връщат към еднопартиен режим почти, защото опозицията е затвора и ако кажеш нещо различно от официалната версия, например, за войната, в Украина също отива затвора. Даже в България пак за 80-те години, даже тогава не беше чак така. Да, като се замисля, си прав за това, да. Да. Така е. И ние се опитваме, и хората масово се убеждават,
с тия тъй наречените руско-български патриоти или какви да ги нарека, и убеждават хората, че всъщност Западът е виновен, а пък там Русия е бъдещето и на човечеството. Тя ще спаси ценностите и така нататък, всякакви там мантри. Това е голям провал. И не знам докъде все пак е проникнало в съзнанието на хората. Аз се си представям, че участниците тогава в едномилионния син митинг на Орлов мост 90-та година и техните деца, преки техните приятели, продължават да са демократи. Защото вижте, за Путин се казват какви не неща, че е много умен, че той е в правото си да хлуе в Украина, защото са му нарушени интересите, на кого е, разни там пропагандни опорки. Но никой не се, дори от най-големите пропагандисти, руски, не му хрумва и не намира смелост да каже, че Путин е демократ и че в Русия има демокрация. Аз поне не съм чувал такова нещо. Да. В това отношение, даже съм писал, че постсъветската пропаганда е пълна от съветската, защото съветската говореше тия глупости на общо основание. Чистиска ден. Какво беше? Да. Народно-демократизъм? Народна демократична демокрация, такива тавтологични някакси работи, говореше такива глупости и всички се смеят. Да. Тук сега не съм чувал някой да е казал, че в Русия има демокрация, но там има традиционни ценности, а пък на Запад има джендери. Орбан се опита да му даде термин, нали, тази и либерална демокрация. И в Русия мисля, че възприеха термина суверенна демокрация. Мисля, че нещо такова. Но ако останем малко на нашия опит за демокрация в България... Някой се опитва да вкарат някакви термини, но те не се завъртат, така да се кажа. Добиват пропагандна популярност, защото няма как. Да, защото са вътрешно противоречиви сами по себе си, да. Разбирам. Да, известно какво става там. Ако остане малко на нашата българската версия на демокрацията, демокрация БГ, нали, версията, в демокрациите има, според мен, ако можем да говорим категорично за червени линии, струва ми се закона една такава червена линия. Нали. Това е линията, която обществото приема, нали, подреждайки се, самоорганизирайки се, създавайки държавност, законова система, нали, правна система, политическа система и така нататък, системата на властта. Нали. Закона го държи сякаш това нещо, като събирателен образ, го държи цялостно. И това е червената линия, която не би трябвало да се преминава, защото следва някаква санкция след това. Президента Радев обаче говори за червена линия, отвъд която ние няма да позволим това, и той говори за народно движение. Това е необходимо да бъде разтълкувано. Какво е твоето тълкование? Извинявай, само да се върна към преамбюла на въпроса. Да, разбира се. За закона и законността. Да. Насякъде има такова деление. Една голямата част от хората живеят според ограниченията на закона и спазват закона, защото иначе е лошо. И една малка част не го спазва. В развитите демократични общества, малката част, която не го спазва, са маргинали. Те са някъде в края на обществото, пропаднали хора. В нашата ситуация, малката част са на ключови места в публичната система. Това е обърната наопаки западна демокрация в този смисъл. Защото те не спазват, защото те са успяли да наложат неспазването на закона като норма. Че това е, и че това да не спазваш закона, значи, че си силен и ти трябва, и че си по-добър от другите. Да.
Не че си по-лош и маргинален и жалък, а това ти дава сила. И затова аз казвам, че и биологично, и не само аз, ами цялата, така да се каже, демократична, дясна мисъл, не случайно смята, че пресъдебна реформа, т.е. обръщането на тая ситуация, действително тия, които не спазват закона, да бъдат маргинализирани, а пък тия, които го спазват, според други качества, да могат да просперират. А специално за президента Радев, виждам в него една сложна колизия. Той не искаше да управлява пряко, както стана с поредица от служебни кабинети. Искаше да внедри в българската политическа система своя партия. И прави два опита. Единият беше с Продължаваме промяната и с тези лидери, които обаче се оказаха с евроатлантическа чувствителност, хайде да кажа така, и в един момент разбраха, че те не само нямат общ път с Радев, а фактически той в момента е тяхния основен опонент, да не използвам по-силно дума. Защото той сами използва силни дума. И лошото е, че по този начин мислиха и късно се усетиха, много голяма част от десните избиратели бяха подведени или самоподведаха и превърнаха Радев в този Франкенштайн, свой собствен Франкенштайн. Те го произведаха. Слепиха го от собствените гласове. А след това той опита това нещо с партията на Стефан Янев, която пък се оказа абсолютно без потенциал. И сега Радев е, според мен, с това народно движение е решил вече, така да се каже, сам да запретне ръце и да направи тая партия, чрез която да управлява, като престане да бъде президент. Ама, мислиш ли, че това народно движение е близо до, така, до своето пръкване, поява, или е по-скоро риторична форма, която президента използва? Еми, той няма как изведнъж да се пръкне това нещо, но видимо прави крачка. Мисля, че някакъв анализатор, който познава Радев по така детайл, да не беше Райче, каза, че това е първа крачка към партия. И на мен така ми се струва. Че това е първа крачка към някаква, партия, защото очевидно Радев има някакъв дълг да води България към реставрационна постсъветска политика. Не знам как го е придобил, може би сам, така да се каже, вътрешно се мотивира. Може би от друга да идват тия мотиви. Някои хора често повтарят тук името на Решетников. Аз не мога да кажа. Може би Радев си е просто такъв. И смята, че това е най-хубаво за България, да живеем като в Съветския съюз бивши. Не знам откъде му идва това и защо такова, такава някакси близост до партия като Възраждане, която е открито антиевроатлантическа. И към българския тъй наречен национализъм, който е проруския и открито националистичен. Впрочем, целият този апел, или какво да кажа, цялата тая патетика с народното движение, беше продължение на изхвърлянията и крясъците на националистите от Възраждане във връзка с дебата за 3 март. За този празник. Това е много... Руските проксита много тежко приемат мисълта, че може да престане да бъде 3 март национален празник.
защото фактически чрез този празник ние вкарваме руската линия в собствената си национална идентичност. И сме превърнали в национален празник ден на признателност към Русия. Защото той фактически така се чества. Има и други елементи, но те са второстепенни. Основното е признателността към Русия, която има своите основания, поне до някъде, във връзка с участието и в руско-турската война. Но която, например, изцяло забравя поведението по-нататъка на Русия чрез Съветската армия, която окупира България, за да може да наложи тук еднопартийния съветски режим. И да служи... точно това исках да те попитам, между другото, понеже отношението към 3 март е отношение или по-скоро въпрос на прочит на историческите събития, на един низ от исторически събития. Не знам дали завършил или започнал на 3 март, или 3 март е някаква точка от тази времева ос. Отношението към, или по-скоро случващото се около паметника на Съветската армия в момента, как го вписваш ти в знаеш, този... Знаеш какво, изчезна нещо. Изчезна звука. Изчезна нещо. Да, звука и... Чуваш ли ме сега? Така че ако може... Добре, сега добре. Е добре, така че ако може... Нормално. Окей. Разсъждавах върху това, че отношението към 3 март е въпрос на прочит на историята, на един низ от исторически събития, в който някъде се пада и 3 март по това време. Но в този анализ, коментар, размисли за присъствието на Русия в българския обществено-политически живот, как си обясняваш ти събитията около паметника на Съветската армия, МОЧА, известен с този акроним, в момента, които се разиграват в София, макар и далеч от София, съм сигурен, че така следиш достатъчно задълбочено събитията. Сега, първо да кажа, че националният празник е историческия историята и историческите събития са само повод. Националният празник е преди всичко съвременно на тези, които го определят, политическо послание. Ние даваме политическо послание за това какви сме ние, като идентичност. И ние чрез 3 март казваме, ние сме признателни на Русия като българска идентичност. И решаваме от всичко, което сме ние, да поставим акцент върху това. Аз ни най-малко не отричам, пак да кажа, ролята на Русия в руско-турската война. И от така или иначе, от там нататък започват някакви позитивни развития за България. Даже да забравим обратната роля на Русия по време на съединението, което подтиква Сърбия да и нападне и така. Оставим целият тази исторически план. Това е политическо решение. И на мен ми се струва, че трябва да се вземе политическо решение след 91-а година, сега 30 години по-късно, така че българската национална идентичност, чрез националния си празник, да бъде свързана с нещо, което не принадлежи на отношение към други чужди държави. Така че няма никакво съмнение за това, че трябва да се пререши този празник и не като форма на някаква наказателен акт към Русия, а като форма на българско самоуважение. Не така стои въпроса с паметника на Съветската армия. Този паметник се опитват да го представят както на други места в Европа, като паметник в памет на жертвите. И действително руските войници, горките и по време на руско-турската война, да не говорим за Втората световна война, които Сталин по безмилостен начин хвърля по фронтовете, които постигат победа над фашизма. Единия, този тоталитаризъм е победен, но господарите на Червената армия фактически на крилете и така да се каже, на конниците и на какво да кажем, донасят втория тоталитаризъм в България. А именно комунизма. Който, както знаем от книгата на Жельо Желев, е модел на абсолютно същия като фашизма.
И затова на времето книгата е иззета, да припомня този епизод, защото хората започват да я четат, нямат никакво съмнение, че това е книга за комунизма. И колкото и той да обяснява, че това е за фашизма, както и за главието, и да се споменава никакъв комунизъм, очевидно, че за така. Това са моделно едно и също нещо. И ведиски те, борейки се срещу едно, успяват да наложат същото за много по-дълго време и с много, и, което в крайна сметка взима много повече жертви. Така че това е паметник фактически на съветски окупатор. И за да няма никакво съмнение за това, че той не е свързан само с жертвите и дори не само с Втората световна война, източният барелев е посветен на революцията 1917 година. И което е повод на един от скулпторите, които правят фигурите по паметника, големия наш скулптор, Умир Талчев, така е, че паметника трябва да се махне. Давайки си сметка, че в тази ситуация не са имали кой знае какъв избор, но когато имат избор, в никакъв случай хората не бива, не бива да го държат. И най-ми е смешно, когато за някакви хора започват да казват, не бива да се руши историята. Като господарите на същата тая съветска армия, само няколко години след построяването на паметника, разрушават масово паметниците на пълководеца на същата армия, Сталин. Защото все пак си дават сметка, че той е много голям главорез и не искат да бъдат повече, да се обвързат с него. Ако не беше така, паметника на Сталин щеше още да стои, ако трябваше историята да се пази на всяка цена, защо паметника на Сталин стои в Варна. И Варна не продължава да се казва Сталин. Това са абсолютно глупави и смукани от пръстите обяснения. Естествено, че има паметник на Хитлер, няма да оставиш отдолу децата да карат скейтборд. Аз, за да не се чудиш какво е, показах, докато говориш, се сетих, че имам на компютъра. Точно това е източния релеф, който е посветен на революцията 17-та година. Разбира се, да. Тук къде са тези загинали по фронтовете на Втората световна война войници? Това е, така да се каже, паметник на перманентната революция, който застига и която застига и България. И праща голяма част от елита й на гилотината. Да. Така че, тук, това е. Тези неща звучат остро. Сега всичко това се говори нещо дипломатично умилкващо се, такова в смисъл да не дразним Митрофанова. Ама това е, това е, са абсолютно очевидни неща. Какво да са Сталин? И понеже те знаят това за Сталин, те един сега скоро каза, че благодарение на Сталин въобще България, днешна България съществува. Модерна, съвременна ли? Това неща? Беше изпратен, не знам дали от президентската институция. И какъв е там историческия щаб, който стига до такива люди. Аз допреди това не бях чул историк, който да казва такова нещо и да мисля, дори по време на комунизма. Не, той, този публичен оратор, говори от името, не от името, а говори в качеството си на политолог. Той политологично разсъждава, не исторически, по този въпрос. За Сталинова България. Е добре за политиката на президента, ако се окаже, че Сталин е спасител, а не е сатрап. Така ли? Да, това е интересен поглед върху нещата. Наистина не бях се замислил от тази гледна точка. Да. Добре, вървим към края на разговора. Имаме един дълг да кажа нещо за Алексей Петров, защото тогава... О, добре, разбира се. Аз точно към този сюжет се връщах, така че давай. Алексей Петров, понеже говорихме дали Бошков е евроатлантик. И сега ще видим. Алексей Петров ми се струва, че той в по-голяма степен и доста рядко
за хора, които генеалогично са свързани с държавна сигурност, какъвто е той, макар че той минава през един там за борба с тероризма, мисля създаден по време на възродителния процес, въобще е доста сложни са неговите отношения с държавна сигурност. После успява да се възползва от хибридното проникване на бившите тайни служби и днешните тайни служби. И има един контуритет, смайваш, няма сецесия, а като че ли днешните тайни служби са продължение на бившите. Да. Това е нещо шокиращо, което обяснява защо руската пропаганда има такова разпространение в България и такива поражения на нас. Но самият Алексей Петров по някакъв начин ми прилича на героите на, казвам и друг път, от вулгарните романи на Христо Калчев. Не знам дали имаш спомен за тези романи, които се пишеха в 90-те години и които, разбира се, вътре имаше, те се занимаваха именно с мутрите, с целия той underground, и някои от тях бяха даже прогностични, предвиждаха развитието на ситуацията в сблъсъка между андърграунда и публичния свят, но там имаше един образ, малко по логиката на Марио Пузо и на Кръстника, имаше образи на добрата мафия. Тази мафия, разбираше, извършваше престъпления, включително и убийства, обаче беше си българска и се бореше с руската мафия. И тя, така да се каже, искаше друго бъдеще, не онова старото комунистическо за България. Това беше един малко наивен, такъв идеализиращ по смешен начин за това време, характерно за това време, и част от тая митология, за която казах, че е твърде опасни поражения на нас, на мутрите от това време, че в тях има и нещо позитивно. Та, Алексей Петров, може би, особено накрая, може би се прояви повече като застъпник на да българския те така. Собствените му интереси се приближаваха повече до българската и европейската и евроатлантическата гледна точка, отколкото до руската. Което може да бъде повод за размисъл във връзка с това защо и как намери края си. Добре. Бошков, за разлика от Алексей Петров, не само, че е жив, да е жив и здрав, да мине през целия процес на правосъдието в България, да докаже своята невиновност, ако това е неговата цел, с която се завръща в България, му пожелавам. Или обратното, ако има за какво да отговаря пред закона. Но през 20-та година, когато създаде Българско лято, от тогава е информацията за Манолова, която беше посетила неговия офис. Там имаше снимки от Майя Манолова в офиса на в сградата на фирмите там, на компаниите на Бошков. Влади Горанов, Севда Арнудова, пиара на Борисов. За тях се говори също, че са били приносители на някакви суми или там каквито са твърденията и обвиненията, да не ги повтарям дословно, с риск да сбъркам нещо. Мисля, че покрай Орешарски и онова СДС с Надежда Михайлова също имаше един епизод Орешарски при Бошков, пък беше май изключен от партията, нещо такова, ако правилно си спомням сюжетите. Тоест, Бошков трайно демонстрира като че ли по-видим интерес към политическия живот в страната. И в този смисъл наистина ще бъде любопитно дали той ще бъде прокремълски или евроатлантически пряк или косвен участник в политическия живот. Той, Алексей Петров, дори се кандидатира за президент. Бошков, всъщност Алексей Петров беше, да. Да, да. Като минава времето и като отпадат все повече по пътя на естествения подбор
за съжаление, така трябва да го нарека, мутренски, предишните босове и герои, които тия знакови убийства изчезват, остават много малко, по-малко хора и това по естествен начин се отучава в тях все повече власт и все повече ресурси. Защото едни като си отидат, техните ресурси се преразпределят спрямо себе подобните им и следващите. Да. Нещо повече, когато си отива един убит и така нататък, и след това друг, поръчителят обикновено е този, който остава последен. Да, така е, да. Но за Божков те попитах и в контекста на това, че навлизаме все по-устойчиво и видимо, навлизаме в предизборна кампания. Да, местни избори са това, но твърди се, че и президента има интереси в местните избори. Не случайно споменах Манолова, кандидат за кмет по това време в неговия офис, търсейки очевидно подкрепа. Божков се завръща в контекста на политическата предизборната обстановка в страната. Това ми се иска да го развиеш за край на разговора. Тук има два въпроса. Първо, дали и на кого ще даде Божков подкрепа политическа. Очевидно е, според мен, че той повече няма да опитва със собствена партия да играе. Защото това вече мина, така да се каже, да претопля тая манджа, не ми се струва рационално, той е рационален човек. И втория въпрос е, доколко избирателите все пак, ще се доверят на подкрепата на такъв човек. И дали тя няма да е мечешка услуга. Което се завърти, защото от тези, които стоят отсреща, той е подкрепен от Васил Божков. Също Васил Божков има 11 обвинения, не знам какво. Той самия е признал, че участвал в корупционни схеми. Какъв ще е от това? Има и преди, че тая героизация, която беше в началото на мутрите, на андърграунда, тези престъпници и нещо, в духа на Марио Пузо и на романите на Христо Калчев, това време все пак е отминало. Хората, ако не са емигрирали, имат деца и близки, които са в чужбина. И аз много се надявам, че те си говорят. И казват каква е ситуацията. Въобще и хората помежду си говорят. И това по един и друг начин, взаимно се предпазват от това да станат обект на силните пропагандни атаки. Но големия риск, няма съмнение, е да не се инсталира тук пропутиново правителство и ние да завием на изток и да влезем отново под руско влияние. И аз, както не веднъж съм казал, трагически, и Путин да спечели войната в България, въпреки че я води в Украина. Да, добре. Това е един хубав финал на нашия разговор. Дано едно от основните неща, което ще остане така в усещането на тези, които ни гледат, е това. Дано не стане така накрая, че Путин да спечели войната в България, въпреки че я води в Украина. Благодаря ти много за този разговор. Доцент Лозанов, медиен експерт, философ и гост в Контракоментар по темата за прехода, политиката, прякорите и правосъдието. Благодаря ти много за това участие. До скоро. Лек остатък от деня. Благодаря. Това беше днешният епизод, по-скоро на Контракоментар, с Георги Лозанов на тази тема, която току-що казах. Преход, прякори, политика, правосъдие. Иска ми се наистина усилието, което събеседниците в Контракоментар, моите и ваши гости полагат,
да доведе до един от тези, един от резултатите да бъде това наистина. Путин да не спечели войната, която води в Украина, да не я спечели в България. Добър финал на нашия разговор. За днес приключваме. Аз се надявам, че отново успяхме с моя гост и събеседник тази вечер да допринесем за това да сте една идея по-пълноценно информирани с мнение, с анализ, коментари, а и факти за това, което се случва. И наистина тези дни напоследък са интересни и от тази гледна точка. Хората с прякорите, героите на андърграунда от зората, а и не само на прехода до днес, и тяхното триумфално постмортем или постдубай за връщане, или откъдето и да е било за връщане в обществения политическия разговор на в България, в обществото, който водим. Благодаря ви за това, че бяхме заедно и тази вечер. Отново ще ви призова да бъдете активни, така че контракоментар да стигне до повече хора. Колкото по-активни сте вие, толкова повече YouTube ще предложи съдържанието на нови зрители. Така че бъдете активни. Слагайте лайкове, ако ви харесва. Пишете коментари, абонирайте се за канала, канете свои приятели и разбира се подкрепата. Изключително важна е вашата подкрепа. Проекта не спира заради вашата, благодарение на вашата подкрепа през Patreon, през PayPal, през YouTube, опцията членство в канала или membership, през другите две възможности, Super Chat и Super Thanks в момента или Super Thanks, когато гледате на запис епизодите. И аз, разбира се, съм ви благодарен за тази подкрепа. Но контракоментар може да бъде място и за вашата реклама, както е място за рекламата на G8, културен център за съвременно европейско художествено и независимо кино. Вижте техния рекламен спот и веднага след това се разделяме до утре, поредният епизод на контракоментар. А утре, ако всичко е наред, ще има дебат, ще има спор в контракоментар. Отдавна планиран от тримани, аз и двамата участници, но нека все пак го анонсирам утре, когато имам финално потвърждение от гостите. Ето ги G8 и веднага след това започваме, завършваме и започваме да подготвяме утрешния епизод. Това беше днешният епизод на Контракоментар. Благодаря ви за това, че бяхме заедно. Ще се видим утре. Бъдете живи и здрави. Замислям се дали да използвам. Един от героите на днешния епизод използва този слоган. Бъдете здрави. Така или иначе, всичко най-добро ви пожелавам и утре, и занапред. Ще се видим утре вечер. Това беше всичко. Лека вечер и късмет.